Здравейте хора, Никстала сте тук. Сега в момента сме в гората. Виждате тук, че сме в гората в момента и днес отново правим влог. Може да сме каже, че сме в гората Невеста и ги другите там отзад. Сега имаме тук. Какво да видите отзад, колкото Какво е това? На борова. Това мирише на борова смола. Да, в дърветата има смола. В дърветата има смола. Това е борова. Някой видя борова смола. Просто. Смола. Много работа се смоли. Както казах, се намираме в гората Невеста в момента. Не гората, а пътека. Сега тук е много стръмно. Има колони, всякакви такива работи. Много интересно като цяло. В момента някъде към Смолян се намираме в момента. Някъде началото на Смолян. Червен главопрашник. Тук има всякакви табелки. Тук аз съм май първия. Другите са още са назад. Продължаваме да видим тук на това, виждате колко е хубаво. Сега тук има още една белка. Не, бялка ли? What? Не трябва да е белка. Що бялка? Да, фък. Що да е бялка? Не трябва да е белка. Вие кажете. Шегувам се, бе. Не знам. Може да има и белка, може да има бялка. Нямам идея. Сигурно има и бялка, има и белка. Червонотиченков лук. Лук. Тук табелките показват какви неща има в тази пътека. Пътеката е равна. Пътеката добре, че е равна. Че сега забелязахме боровинки, защото трябва пак да ходим там. Фак! Къде забелязах боровинки? Къде има боровинки? Къде бе? Елате да видите, това е черна боровинка. изважда един корен. Изваждам корен. Къде бе? Тук ли? Ето тук ми изляза. Не я яш, смъртоносне! Да я. Как няма да идете боровинките? Те за мен ги Берете ги, не ги ящи, слагайте ги в моята уста. да занаядеш. Да занаядеш. Просто я гледай. Onda sam sam će zapravo, ako някой не вземе, ако някой ми... Не може да ги ядем, бе. Значи това са боровинки. Има кафяви, такива сини боровинки и бели боровинки. Ще ви станат езиците. Кафеви. Е, това е Берете ги и ящи. Това е боровинките. Сега да ги ям. Карай оттам един корен. Оцелейте се боровинки. Ако целят трябва да е сам. Не, корен няма да ям. Корен няма да изваждам, моля. Боровинка. Горе да видиш ли? Тая боровинка е много кисела. Я бързо търсете боровинки. Още. Ето намерих една. Намерих една. Може. Защо са толкова кисели, бе? Защото са малки. Още една намерих. Ма тя е червена. Не диви, бе, те бяха декоративни. Декоративни. Къде сме, бе? Къде има боровинки? В земята на боровинка. Добре, капнах боровинки, ако умра, значи ви умре. Еми, че кой тя боровинки ще умре? Ма бе, тук от мене, бе, и ви прощяхте. Не знам, бе, че кой не яди боровинки тук. Изкарай там едно корен. Още сега да колен ли да изкарвам? Боровинки. После ние да умрем. Дам. После ние да умрем. По собственото си растение ние да умрем после. Извади ли? Не. Еми не се изважда корен. Не, корен не ми се изважда. Ой, дам от бандата. Дръжки очалата. Да се извадят турбички. Трябва да държа очилата. Я да видим на там коста. Ето ги нашите хореца тук. Гледахме го това. Сега отиваме още малко напред. Дях бялка, вместо белка. Те не са объркали, бе. Дива, чай ти не сме го видяли. Дива свиня. Скоро див гливян, бе. Ето дива свиня. Ето сега е друга група.
Там отгоре. И панорама. Панорамна площадка, красива, beautiful. Чакай, на мене ми се запитав. Кой не видя какво е боровинка? Спиджа спина на носа. Или кусахте боровинка? Хора спиджа спина на носа. Или на челото. Не на челото, аз писам. Не ли разбрахте какво е крачето? Чакай да видим дали. Чакай да дам очилата, защото... Чакай да дам очилата. Ето очилата. Че пак ще показва растения на шофьора. Кое бе? Купи ли го това растение, ако не толкова? Хайде, приятен ден. Хайде, това е куприва. Това е куприва. Много ясно, че е куприва това. Разбраш ли какво е боровинка? Това е куприва. Не дей, това е куприва. Ма е полезно да се опариш. До някъде е полезно да се опариш. Боли ще боли малко, ама е полезно. Малко слънце има тук. Слънце, слънце, слънце. Оп, защо? Какво е това? Да се разберем. Това И мечката е сърдита. ами, мечката ще нагони после. Ние ще понесем последствията. След като мечката виж, сме изяли боровинките. Нагоре ли? Ма човек пътеката е и натам, и натам. Някой да тръгне натам, някой да там. Алпийският тролер е натам, значи трябва да сме натам. Това хора беше за влога, знам, че беше малко кратък, 7 минутки. Но толкова може да снима телефона. Айде, бай, бай.